дори понякога супер много да не се иска около нас любимите хора, партньора, примерно да наистина да ни разбере и да ни даде подкрепата, която желаем. Това може да не се случи. И тогава какво правим ние? Особено ние жените. Ами аз бях там и ми се е случило хиляди пъти мъжа ми изобщо да не ме разбере и да не получа от него подкрепата, която съм си представила, че един мъж трябва да ми осигури. Вместо да страдам, реших, че е по-добре да се науча как сама да си давам щастие, сама да си давам тая подкрепа, сама да се активирам и да направя така, че животът ми да е щастлив и аз да съм този, който твори това щастие и аз да съм тази, на която мога да разчитам, защото предпочитам да е така, отколкото да живея в болката, да живея в страданието, да живея в разочарованието, да живея в очакванията, че някой нещо ще свърши за мен. И ако вие, скъпи хора, сте в някакъв такъв период от живота ви, в който някак си ви е трудно и няма кой да ви подкрепи или никой не ви разбира, винаги може да обърнете тази ситуация, като направите за себе си така, че да сте този човек за себе си. Защото, повярвайте ми, особено ви го казвам това от страната на жена, е супер голямо удоволствие да щастието ми да зависи само от мен. Не от настроенията на мъжа ми, не от настроенията на който и да било друг, не от невъзможностите на някой друг, а от мен. И не ми беше лесно да стигна до тук. Последните месеци бяха напрегнати за мен, наистина трудни, възстановявайки се след операция. Много неща прозрях, много неща разбрах, но едно от най-големите неща и богатства, които разбрах и благодарение на моя експерт GSR и този метод GSR, е, че наистина е много важно и ценно да ние жените да творим нашето щастие, да се наслаждаваме на нашето щастие, да кипим в удоволствие в този живот, защото ние можем това да го направим. И когато постигнем това, когато станем толкова силни в себе си, но не силни като